Здравейте и добре дошли отново в моя канал в днешното видео. Днес ще ви покажа 3 парфюма на марката Montale. Знаете, че тази марка е много широко разпространена, изключително разпознаваема и доста хора я използват. Тази марка има огромен каталог от разнообразни аромати и почти всеки може да си намери нещо, което да му хареса. Също така те са доста използвани заради тяхната сила и издръжливост. Това са доста силни парфюми, доста трайни парфюми и спрямо цена-качество те предлагат нещо изключително добро, като Montale се водят по-достъпна нишова парфюмерия. Може да си купите парфюм с високо качество на по-добра цена. Днес ще ви покажа 3 парфюма, които смятам, че са подходящи за всеки един вкус. Затова нека да започваме и да не се бавим. Първият парфюм, с който ще започна, е Soleil de Capri. Изключително свеж, подходящ за лятото парфюм. Много свеж. Изключително много ми напомня на White Blue, като смесица между White Blue оригиналния и White Blue Intense, като тук има във връхните си нотки този парфюм има грейпфрут и изключително много мирише на грейпфрут, когато го пръснете. Не мирише на спирт, не мирише химически, не мирише металически, мирише на грейпфрут, леко горчиво, цитрусово, изключително приятно. Но това, което най-много ми харесва тук, защото в White Blue Intense на Dolce & Gabbana е много изчистен, цитрусов, мускусен аромат, докато тук има и конколад, което предава едно усещане леко като дъвчица. Буквално като розова дъвка White Blue Intense с добавка дъвка. Много ми харесва, защото е една идея по-сладък от White Blue, изключително добро попадение. Много подходяща за лятото и много ми харесва, че при този парфюм го няма това химическо усещане в началото. Няма го острия мускус, който е изключително разпознаваем за Montale. Просто един много приятен аромат от самото начало до края. И другото хубаво тук е, че това Montale, както вече ви казах, те са известни с своята издръжливост. И аз съм изключително приятно изненадана от този аромат. Много ми харесва на мен. Много. Сега е чудесен избор. Следващия парфюм, който според мен е подходящ дори за пролетта, тъй като той е много силен, буквално много силен. Знаете, че Montale си идва в кутийка, в кълъвче. Този парфюм се усеща дори когато е в кълъвче и е затворен. Говоря ви за Tropical Wood на Montale. Много силен. Води се сладък дървесен тропически аромат. Мисля, че имаше ананас, дървесни нотки, има агарово дърво, което в началото аз дори няма да пръскам от този парфюм, защото той е изключително силен. Плодовите нотки се смесват още в връхните с агаровото дърво, тъй като агаровото дърво е добавено още във връхните нотки. И на този парфюм му придава една много специфична, леко неприятна в началото, бих казала, миризма, една пластмасова химическа миризма. Върху мен този парфюм не стои толкова сладко. По-скоро стои по-дървесно, с усещане на плод, но не е изключително сладък, не ме дразни, много ми е подходящ, много издръжлив, много силен парфюм, буквално целият ден пръскате се сутринта, не прекалявате изобщо с пръсканията, 2 до 3 максимум и са ви напълно достатъчни, защото е изключително силен, може да ви стане неприятно. За хора, които обичат едновременно плодови и не толкова сладки парфюми, е изключително подходящ, защото аз имам плодови парфюми и знам какво да имаш сладки парфюми. Например, Label на Jean-Paul Gaultier, той е много по-сладък. Там има круша, има ванилия, тук също има плодове, има
ванилия, мисля, че другия плод беше манго, ако не се лъжа. Не манго, маракуя и ананас. Аз усещам повече ананаса, отколкото маракуята в комбинация с агаровото дърво. Знаете, че то луд се слага, за да направи парфюм изключително силен, тежък в комбинации с роза, най-известната комбинация на луд. Но тук комбинацията е добра и интересна, защото е едновременно леко сладък, дървесен и има тази нотка на луд, тази смола, която го прави много различим. Бих казала, че е елегантен парфюм. На мен не стои толкова сладко. И затова казвам, че е елегантен, просто защото върху мен не е толкова сладък. Издръжливостта, няма смисъл да ви повтарям, много е силен. Така, и последния парфюм, който най-вероятно няма човек на земята, който да не знае, става въпрос за Montale Intense Café. Може би наистина най-известният парфюм на тази марка. Знаете, че аз обичам парфюми с кафе, но всъщност имам доста. Всъщност имам, мисля, че един, който е на Теодорос Калутинис, Coffee Addict. И сега мога да сравня този с Coffee Addict. Искам да ви кажа, че всъщност на мен този ми е по-носим парфюм. По-лесно мога да го нося, защото Coffee Addict мирише изключително много на кафе и на карамел. Intense Café също мирише на кафе, но е изключително добре прелято с ванилията и не става прекалено. Не мирише твърде много на кафе. За Coffee Addict трябва да съм буквално в настроение, за да мога да го сложа, защото ми е твърде силен. Докато тук е идеалната комбинация между кафе и ваниля. Нито ми е твърде сладък, нито ми е твърде на кафе, а се усещат и двете нотки идеално балансирани. И на мен ми харесва изключително много. И трите парфюма, забравих да кажа, те са унисекс. Марката на тази марка, повечето парфюми са унисекс и стават както за мъже, така и за жени. Вече зависи кой аромат вие си харесвате, но този специално, защото и Митко го пробва, на мъж стои уникално. Относно издръжливостта, пак е много издръжлив, със страхотен сияж. За сияжа мога да кажа, защото когато се пръскахме, той се пръска с Intense Café, аз с Tropical Wood и усещах във въздуха и двата парфюма, тъй като бяхме навън, не бяхме в затворено пространство и аз усещах и двата парфюма постоянно и на мен беше много хубаво. Умишлено не пръскам тези парфюми, защото те са изключително силни, изключително добри попадения. Смятам, че аз преоткрих тази марка, защото към момента имах едни леки спирачки, защото тъй като те са доста силни в началото, с една остра нотка, мислех, че няма да успея да се разбера. Преди години съм мирисала Intense Café и тогава си спомням, че изобщо не ми хареса, даже не разбрах какво съм помирисала, толкова ми беше гадно, а в момента страхотен парфюм, както при предния парфюм ви казах, комбинация има тук също роза, но аз не усещам толкова много, усещам си кафето и ванилията и е феноменален. И така, много ви благодаря за отделеното време, благодаря ви за гледането и до следващия път.